Здравейте, за въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Апостол Апостолов пита, кой плаща щетите, когато два или повече болида се сблъскат от различни отбори? Наистина интересен въпрос, на който отговор е, че щетите си се поемат от самите отбори. В крайна сметка няма някаква схема, по която дори ФИА да признае даден състезател за виновен за конкретен инцидент, неговият отбор да трябва да поеме щетите, които е нанесъл техния пилот върху автомобила на своя съперник. В Формула 1 много интересни са тези взаимоотношения между отборите, за страховките, които се правят за пилотите, които са на съвсем различно ниво, в съвсем различни компании, но те са свързани с тяхното здраве, живот, физическо състояние като цяло. Автомобилите просто са под съвсем различна регулация от нормалната. Любопитно е това, че някой път организаторите, както беше в Баку, например, заради отварянето на една от шахтите и повредите, които нанесоха на Уилямса, на Джордж Ръсел, стигнаха до споразумение с отбора, поеха щетите по разрушаването всъщност на неговия автомобил. В същото време организаторите в Малайзия още водят сложни разговори за разрушаването на колата на Ромен Грожан, но това са частни случаи, няма някакъв изграден начин на взаимоотношение на пистите с отборите. Пистите подписват с ФОМ като цяло договори, които фактически не включват подобни неустойки, дори някакъв инцидент пък да се случи заради един или друг проблем на пистите. Просто всичко това е част от самата Формула 1. Затова пък организаторите, примерно, плащат съответните такси, които се събират в общата каса и след това се разпределят към отборите след края на сезона. Тъй че, наистина, отношенията са по-различни от обикновените. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.